Представете се. Казвам се Калян Петров. По образование съм графичен дизайнер, а професионално се занимавам с фронтенд девелопмент, създаване на вебсайтове и други теми. Какво е мнението ти за модела на провеждане на Суперлятната академия? Ужасно много ми харесва това, че се провежда през лятото. Харесва ми това, че събира много различни гледни точки, браншове в няколко дни, то доста синтезирано, и това, което ми харесва страшно много, е, че всичко това се случва на ужасно красиво място. Аз се казвам Гради Градев, работя в Британски съвет България, занимаваме се с проекти, комуникации, най-различни интересни неща в областта на английски език, изкуствата и образованието. Защо участваш в Суперлятната академия? На първо място, защото идеята много ми харесва, но и не само заради това. Това, което организацията Британски съвет прави, е да създава възможности. Смятаме, че Суперлятната академия прави точно това. Създава възможности за младите хора за по-добро развитие в живота, в професионален план, разбира се. Защо се съгласи да участваш в Суперлятната академия? Защото Суперлятната академия има чудесно изживяване. Първо ме срещна с разкошни млади хора, второ в една изключително приятна обстановка, нови идеи, общуване и просто големи възможности за тези хора и за мен самата да се вдъхновя. Това път е видео.